Гледате програмата всяка неделя на В звездната рубрика «Събеседник по желание» досега видяхте Стефан Данаилов, Жан Виденов, Димитър Бербатов, Георги Първанов, Владимир Пенев. Тази неделя гост на най-звездната рубрика главният прокурор Борис Велчев. Събеседник по желание Борис Велчев в рубриката на истинските звезди пред Геворг Геворгян. Добре дошъл. Благодаря ти, че... Днес в гореща линия Виктор Суворов. Прочутата му книга «Ледоразбивачът», заради която и избягва на Запад, е международен бестселър, преведен на всички основни езици. Само в Русия книгата е издадена в тираж 4 милиона екземпляра. Суворов е работил в Женева за резидентурата на съветското главно разузнавателно управление. През 1978 иска политическо убежище в Великобритания, заради което го осъждат задочно на смърт. Присъдата му не е отменена досега. Живее и преподава в една от военните академии на Великобритания. Повечето от книгите на Виктор Суворов са широко известни в България. «Ледоразбивачът», «Денятем», «Последната република», «Контролът», «Сянката на победата» и други. Гореща линия, 19 часа. Виктор Суворов очаква въпросите ви. Здравей! Добре. Днес в двойките най-известните личности под прицела на своите партньори. Те не са Максимориц, те не са Крачун и Малчо. Те зорко наблюдават всички и всичко. Те не се уморяват да се занимават с щуротии. Те са големи майтъпчии, но дори могат да се надсмиват и над себе си. Те са господарите на ефира, Зоека и Рачков. Звездни гледки отблизо. Двойките сега. Днес всяка неделя представя: изборите вече са опорочени. Алекс Алексиев, Кирови лъжи за Катуница, Веселин Христов, Грабежът на века, Вълко Гергалчев, Пътят до великата пияр, Майя Бежанска, Честит Казалевчев, Събеседник по желание Васил Петров, Горещият стол Отец Боян Сараев, Има ли мистерии в смъртта на Людмила Живкова, Богомил Герасимов, Памет за Мария, единствената жена до Стефан Данаилов и изобщо въпросите на една емисия за паметта. Всичко това пред Геворг. Легендата продължава.